над слънцето, над Палма де Майорка. Изгрява новия ден. 12 май 2024 неделя. Днес е втория ден от събор на Мегдана на другата България. Вчера беше много вълнуващо. Едно момиче глухонямо успя да разплаче цялата зала с песента "Върнете се, българи". Тя пееше динамично, с жестове. На фона на музиката, която пуснаха, беше много потресаващо. Направих клипчето и видях, че много хора плачеха. Нашата планета е прекрасна. Но най-добре се чувстваме там, където сме родени. Много от нас казват, ние сме граждани на света. И искаме да опознаем тая планета колкото се може повече. Не всеки има шанс, защото е свързано най-вече с финансови средства и да бъде човек в добро здравословно състояние. Слънцето много бързо се издигна над близкия хълм от среща. Приземно море е много, много спокойно. Гладка повърхност. И там на терасата също има хора, които наблюдават изгрева. Градът постепенно се събужда. Днес ще има голямо хоро в парка до катедралата. Те от тук се вижда от 10, а след това от 1 до 6 ще продължи концертната програма с останалите 26 групи. Вчера минаха 51, общо са 78. Включително и индивидуални изпълнения включваше това. И както Ангели за България, това момиче, което говореше за тая инициатива да се съберат пари за деца, които не могат да чуват и да говорят, и да подготвят учители за тая цел. Радвам се, че успях да заснема това, което говореше момичето, и ще го споделя при първа възможност, защото там нямаше интернет. Наистина е прекрасно. Тих и спокоен свят, като парадайс, както казват, кътче от рая. На фона на всички трагедии, които се случват по тая планета. И то голямата вина, ако не е природен катаклизъм, сме ние хората, които причиняваме лошото. За съжаление. Усмихнат ден, мили приятели. Бъдете благословени.